Благо Иванов, багата остана на световния връх в тежка категория на ММА в една от световните версии, след като за втори път защити и титлата си. Този път с победа над Джош Копланд, пукавия мечок. На специална пресконференция в Преско България, багата заяви, че това е бил най-трудният за него матч, тъй като почти през цялото време е играл с тежка аркада и не е могъл да вижда добре. Края на двобоя се е почувствал доста уморен, но е успял да издържи. Иванов коментира и кога може да се проведе следващата защита на титулата му, както и вероятността да участва в по-престижните серии. От боеца се разбра, че в момента текат преговори, които той се надява да завършат скоро с успех. Първият треньор на Благой Иванов, Петър Стоичков, поясни, че Джош Копланд е физически много здрав, носи на удари и в същото време е бил напълно освободен психически, тъй като е нямало какво да губи. По време на двобоя багата е получил контузия и на ръката, но вече се възстановява от нея.